Здравейте! Както знаем, водата изключително лесно променя състава си и много се влияе от енергиите, на които е изложена. Затова водата ни предоставя възможност да се зареждаме и да се лекуваме чрез нея. Нека видим как можем да си заредим вода за различни цели. Подготвяме си предварително стъклен съд с вода, бутилка или чаша. Преди да заредим водата с позитивна енергия, е важно самите ние да успокоим собствената си енергия, да се чувстваме добре и да излъчваме любов. Нашата енергия влияе на водата. Затова е прекрасно, ако изпитваме и благодарност към водата, че ни дава възможност да се лекуваме и зареждаме чрез нея. Преди да започнете, помислете каква е целта ви. Какво искате водата да направи за вас? Дали е да излекува или облегчи някаква конкретна болка в тялото ви? Дали е да ви донесе цялостен тонус и енергия? Дали е да ви зареди с определени вещества, енергии, емоции? И така. Сядаме удобно и правим няколко дълбоки вдишвания и издишвания. Вдишваме и издишваме. Всяко издишване отпускаме и успокояваме ума. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Усещаме се все по-спокойни и отпуснати. Вдишваме, издишваме. Усещаме как се изпълваме с любов и благодарност. Вдишваме, издишваме. Усещаме енергията на любовта в себе си. Хващаме съда с вода в ръцете си. Усещаме енергията на водата. Изпращаме на водата нашата любов и благодарност. След това просто можем да кажем на водата това, с което сме си наумили, че искаме да ни помогне, или пък може да си го представим като визуализация, като на филм, или просто да създадем у себе си усещането, че това, което искаме, вече се е осъществило. Представяме си как водата навлиза в организма ни и влияе върху всяка клетка на тялото, за да създаде здраве. Казваме на ум думите, като конкретно обръщаме внимание на нашия индивидуален проблем, който искаме да решим. Мила водички, ти си прекрасна. В теб има всички вещества, които са ми необходими в този момент, в перфектните количества и съотношения. Благодаря ти, че ми помагаш да се излекувам, да облегча болката си, да се чувствам по-здрав и енергичен. Благодаря ти за твоята прекрасна енергия и любов. Обичам те. И повтаряме 3 пъти. В теб има всички вещества, които са ми необходими в този момент, в перфектните количества и съотношения. В теб има всички вещества, които са ми необходими в този момент, в перфектните количества и съотношения. В теб има всички вещества, които са ми необходими в този момент, в перфектните количества и съотношения. Заредено е. След това опитваме колкото можем да успокоим ума и да го изчистим от всякакви мисли за 1-2 минути. Колкото по-спокоен е ума ни, толкова по-лесно водата приема нашата поръчка. И това е. Отнема не повече от 5 минути, а след това имаме перфектната енергия в нашата вода. Изпиваме я с удоволствие и благодарност. Правете това в продължение на поне 60 дена всеки ден, за да получите истински дълготраен ефект от зареждането. Приятно пиване!